Привет на всички! С днескашното видео бих искал да ви покажа по какъв начин ние се подготвяме предварително за полагането на кабели, още докато правим кофраж. На първо място трябва да си подготвите ето такива дъщици. Те са с дебелина около 1 см и ширина около 3 см. Дължината си я правите според дължината на кабелите, които полагате. Такива дъщици наковаваме навсякъде, където трябва да минават кабели през бетона. В шайбите, на плочета, в трегерите, т.е. коритата на така наречените трегери или гради, ето като тук. Огромният плюс е, че полагайки такива дъски, когато декофрирате, на тяхно място се получава един канал в бетона. В резултат на което кабелите вече се полагат не върху самият бетон, а в самият канал на бетона. И те не стърчат от бетона. По този начин вие спестявате време за къртене и спестявате време за мазилка. Тоест, на вас не ви се налага да правите по-дебела мазилка, а понякога дори може да се получи, че да минете само с една шпакловка. Благодарение на това елементарно действие, което не изисква много време. Като правило майсторите това нещо не го правят. Затова по-добре, ако трябва, платете си допълнително, за да го направят. Излиза ви по-евтино след това. Може да бъдете 100% сигурни. Това е причината да го правят и затова го споделям с вас. Така че използвайте го това нещо. Елементарно е. Не изисква особени усилия. Не изисква особено време. Горе-долу двама човека го правят за около 2-3 часа. Естествено трябва да се спазват плановете, които са за инсталацията. Така че подписвайте се на канала, задавайте своите въпроси, оставяйте своите коментари. Ще бъда благодарен на всеки един от вас. Нека направим за всички нас живота по-лесен по този начин, когато споделяме нещата, с които можем да улесниме както себе си, така и другите хора. Благодаря за участието. Още едно.